Так, так, видях ми крава. Спася. Господин Радев, добър вечер, Варна. Тук трябва да ме показва по принцип оборотите. Как се усещат педалите, много яко. В смисъл, като превод, ти го уби, вика. Нема. Какво да направите, вика, бе? И в живота не го вади. Игри, колегата автобус. Кристиян Костов, виж описанието на стрима и ще разбереш, приятел, кога ще... Виж как се връща сам, гледал. Так. Мини вика, чакай, какво стана, бе, човек? Какво стана с този камион, бе? Так. Аз ползваш волана, благодарим те, господин Кристиян. Благодарим на дядове за тези 18 огромни съба, които отвърли момчета. Игри, колегата автобус. Кристиян Костов, виж описанието на стрима и ще разбереш, приятел, кога ще... които за печатки въртят мотора, разбирате ли? А тук е един мотор и оста на волана влиза в този мотор. И това е. Директ драйв. Добре дошъл на борда. Колегата се гледа телефона ми суда кара. Айде. Пламен Дучев, мога да сложа всякакъв мод. Да. Стар, нов камион. Заглавията на стрима, затова го има описанието на стрима във Facebook. Там съм написал всичко, приятелю. Цъкаш, гледаш и си отговаряш на въпроса. Иначе си добре дошъл. Търсим бензостейшън. Еле, спря дъжда, човек. Спря дъжда. Ще вземаш ли волан за дърта, ли? Да, ще се взема и ръчна. Ръчна, волан. Ай, става си купонове. Какво говориш? Чай, че педалите ми са навряни. Превод, ти го уби, вика. Нема. Какво да направите, вика, бе? И в живота не го вади. То тъмно. Пак ще спим. Бойна почивка правим, бойна пауза. Що при нас ползваш волана? Благодарим те, господин Кристиян. Благодарим на дядове за тези 18 огромни съба, които отвърли момчета. Ивелин! Благодарим те за тези 10 езички, Ивелине. То ще го изпревараме ли, чат? Чакаме завоя. И като имаме по-така, и ще го жаснем леко. Сега трепери волана лекичко. Много обороти съм му дал. Какво става преди, бе, човек? Дали? Не оборотите, а вибрациите усещаш. Не, напротив. Така, дигни краката сега, изкарай един крак през прозореца. Тук трябва да ме показва по принцип оборотите. Как се усещат педалите, много яко. В смисъл, като йой, ще изгледам от пътя. Чай, сега си мръчка за... Така, гасим тока. Ще спим така. Въди с карата... Не, бе, не го... да чешем мандарините така, чатинкс. Гледам Big Brother през втората камера. Съобразяваме се. Значи, никога не въдете волана, когато сте в игра. Окей? Едно ли уиски липса е се топ? Има, бе, само Кока-Коля. Даже специален поздрав за шефката на господин Insert 99. Специално. Фанатик са много добри, ама те са много пари, човек. Те са като мозата базите. И те са с много различни. 8,5. Гледай го как се наби в мене. И щастик. Как се наби в мене, уче? Най-накрая видях пълен отговор, защото искам да видя какво прави този симулатор. На линейка вика видях. Може бе, Емил. Са мекичка, много. В сравнение с G29 и другия, който е на Хори, Хори е мега пластмасов.
Малумни са и не могат да разберат ви какво. Нютнал ли са? Какво? И лоста ще тук да сменяме предавките скоро. Не, ма това е много мрел. Нещо не го бъде той Рено. Карам тая доставка и го фърлям. Искам волварата. Волвото ми стана любимия камион. Какво става тук? Най-накрая видях пълен отговор, защото искам да видя какво прави този симулатор. На линейка вика видях. Може бе. Айде Гошо! Замина. Има крава, няма крава. Добре. Върти се. V-Band. Мале, тъмън музика. Тъмън музика. В Италия миналата година така навръх. Това едно не върви, чатингс. Се музика, нека малко и хората, които не слушат чалга да се починат. Като Турбо Са, примерно, и другите. Кой не слуша чалга в чата? Атанасе, добър вечер на тебе, господин Стефанов. Виж заглавието и си отговориш на въпроса. Всичко съм написал. Мамо, как заминава. Не го знам това ти 150 кафе, ама не ми звучи рентабилен. Виж как се връща сам, гледал. Так. Едно лист, уиски, липса е се топ. Има бе, само Кока-Коля. Мога бе, докторе. Отваряй! Да го отварим. Така. Спри, напий се, па тогава карай вика. Аз съм го направил или? Направил съм го максимално. Как е? Много е гот. Много е гот новия волан, обаче не го вадете в движение, защото видяхте какво става. Ей, сега ще пусна. Бори се, добър вечер. Сам карам, да. Днеска вечерна сама такова сесия. И аз шпи в играта да няма на фарфори, вика Кирил Боев. Да бе, да. Да, те матко. Ето е бензостанцията и паркинга. Трябва да отивам да спаш и заспа на волана, чатикс. Е добре. Нафта няма. Като сираче. Не си разбрал, приятел. Ти що караш Рено? Защото Рено е перфектно. Ама тук за камион. Илиев, наборчето Илия, добър вечер. Мръсната газ, така, дай му мръсна газ, така както аз му давам на Реното, ама това пъти цената се е оправдана. Както всяко едно хоби. Има хора, които се купуват въдици за риба по 2000 лея. Примерно. Тук къде се намирам, бе? Къде се намирам? Тук сега 7 лея ще ми вземат ли за дезинфекцията? Трак. Ео президенто! Този президента на Азербайджан. Няма проблеми. Тепи Америка трък е до... Много в класацията на всички времена. Говорим на Фейсбук за звездния гол за нафта, който напълна ми се още само от начало. Научих нещо ново. Не вадете волана докато сте в игра. 1800 градуса е волана в момента. Както на камионите. Максим, ако е тук, мога да кажа. Колко го завия кравата. Правля на суджук. А, не. Това мога да го мъсна. Очи. Обичам чалга и камиони, човек. Не видя какво се случва. Чай само малко. Escape да дам да не тръгне да фръкне. Че има стрес на тос. И в завоя так се изправя сам, бе. Оп, оп, оп. Гимназия. За бъбрец вика. Да, за клещи. За клещи на... 100 км динахме, яко е с контролата. Мотор, два малки мотора се поставете и уста на волана въртят за печат. Камера има тук, камера има горе, камера има.
Мръсна газ. Отивам във Фейсбук за лайк, за да ме пари. Спри, напий се, па тогава карай, вика. Аре, пари ли? Запаляхме да го аз щях нафта. Заредил съм нафтата. Стана ви горещо. Пътуването е по-приятно с Преслава. Я да им сега ще се бъгнат ли?